Отче святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни милостиво на нас, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус. Помилвай ни, Господи, много са греховете на народа ни, но ние Те молим, смили се на Твоя народ. Ние Ти благодарим и за тия бури, и за тия наводнения, защото това са едни бащински предупреждения, да се опомним, да се свестим и да се покаем. Но молиме Те, не допускай да има жертви, да загиват хора. Господи, помогни този народ да дойде до спасително покаяние. Смили се над народа ни, Господи, помилвай ни. Молиме Те, каквото сме съгрешили, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Помилвай ни, Господи, ако има наследствена обремененост, благослови ни, помилвай ни и освободи ни от всяка клетва, проклятие, заклинание, магиосничество и други сатанински дела. Молиме Те за този брат, който за първ път влиза и идва между нас. Душе святи и докосни сърцето му. Благослови го, помилвай го, поведи го. Нищо не става без Твоята воля. Явно е, че Ти си го привлекал към себе си, че Ти го водиш, Душе святи. И Те молиме да го водиш до края на дните му. Да опази вярата си до края, да наследи вечен живот. Ние Те молиме и за неговите роднини, близки, приятели. Привлечи ги към себе си, спаси ги, помилвай ги. Молиме Те за сестра Гинка и за нейния дом. Молиме Те за Димитър да го освободиш от всяко демонично нападение. Молим Те да настане мир в това ученце. Молим Те за Атанас. Молим Те за целия дом и род. Господи, помилвай сестра Галя и нейния дом. Молим Те за дъщерите и за зетове, за дечицата, Господи, за внучицата. Господи, молим Те за Тодор. Пази го да не се обрече. Господи, нека да търси Тебе с чисто сърце. Но ако има отклонение, предупреди го да не се отклони. Нито наляво, нито надясно. Господи, опази го. Молиме Те за брат Иво. Боже, благослови неговия дом и децата му, и близките му, и роднините му. Милост за брат Христо, Господи. Милост за брат му, милост за сина му, за дъщеря му. Моля Ти за моята сестра, се стреснала тая вирушка, ранени крака и отчупено стъкло. Господи, помилвай я. Смили се, Господи, да не роптаеме, но всички да погледнем със страхопочитание към Тебе, Господи, и да разберем, че това са предупрежденията, които Ти даваш на Твоя народ да се свести и да се покае. Вразуми нашите управници, благослови свещеници, владици, патриарха, Господи, помилвай и той да излезне и да каже две думи, да призове Твоя народ към покаяние и молитва. Господи, помилвай го, слава Тебе, благослови пастири, дякони, монаси, монахини, клисари и всички, които работят. Моля Те, помогни в България, православни католици, евангелски християни. Делото е едно и също, всички да служиме на това дело на просвещението на българския народ, за да познае този народ, защото загива от липса на знание. Господи, смили се за децата на България, за учениците, за студентите, които им тъпчат главите с лъжи, атеистични лъжи и ги вкарват под проклятие. Молим Те за медиите. Господи, намеси се там в тия медии. Дяволите са се промъкнали с разни еретически, магиоснически. И ето отговарят хората от полицията, плащат си наймите, плащат си данъците, какво да правим? Да говорят каквото си искат. Господи, моля Те за Твоята директна пряка намеса в България. Ние желаеме Исусе Христе, Сине Божий, Ти да бъдеш наш цар и господар, Ти да бъдеш наш президент и министър-председател, Ти да бъдеш наш ръководител и пазител. Господи, опази ни от всякакво зло, от всяка неправда и беззаконие. Молим Те, благослови това събрание и ни дай благодат за говорене, за хваление, благодат за слушане и ръководи това събрание, Души святи, чрез Твоята много различна благодат. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин, амин, амин.
Така, може да седнете и ако желаете да намериме една песен. Ще дойде скоро спасът ни. Поради тия неща, които стават наводения, градушки, земетресения, това са само белези. Чуваме за войни и така нататък. Песента е 353. Галя, ти ще дадеш тон май. През мрачните последни дни надежда славна ни крепи, че скоро, думи истинни, той ще бъде цар и господар на ци. Това е истината. Той ще бъде цар. Той ще бъде господар. Какво и да правят политиците, това е истината. И те последни дни надежда славна ни крепи, че скоро думи истини, той ще бъде цар и господар на всі, ще дойде скоро спасът ни, ще го посрещнем ни с песни, галдене в нощ, мили взори, ще дойде той на облаци. Ни виждаме в земя небе, ред странни ярки белези, тръбяте Божи знакове, че пришествият на спаса наближи, ще дойде скоро спасът ни, ще го посрещнем ни с песни, да увене ще мири във зори, ще дойде той на облаци. Умрелите Христа свети, възкръснат ще в безбройни тми, що мекнат ангелски тръби, и спасите вятяви се в облаци, ще дойде скоро спасът ни, ще го посрещнем ни с песни, валдене ще мили във зори, ще дойде той на облаци, а всі очакващи свети, ми грабнати ще бъдем ни, да срещнем спаса в облаци, пас надежда обещава всім за ни. Ще дойде скоро спасът ни, ще го посрещнем ни с песни, галдене в нощ, мили във зори, ще дойде той на облаци, ще дойде, сигурни сме. Явни белези по целия свят показват, че времето наближи. Така на небесната проверка, предния, 352. 352.
352. 352. Щом тръба Господне за тръби в небесни висини и денът Господен вече се зазори, щом спасените от тази земя преминат в небеса, аз ще бъда на проверка пред Христа. На небесната проверка, на небесната проверка, на небесната проверка, аз ще бъда там, Христо, ответ да дам. Нека знаем, че ще даваме отговор. Ще има отговор. Когато слушам за Христа, oh.
спаси те, Христе. Нека да чуем Божието Слово поред Евангелието на Светия Евангелист Лука, 11 глава. И когато той се молеше на едно място, като престана, един от неговите ученици му рече: Господи, научи ни да се молим, както и Йоан е научил своите ученици. И той им каза: когато се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Давай ни всеки ден ежедневния ни хляб и прости греховете ни, защото и сами ние прощаваме на всеки наш длъжник. И не въвеждай ни в изкушение, но избави ни от лукавия. И каза им: ако някой от вас има приятели, отиде при него посред нощ и му рече: приятели, отдай ми назаем 3 хляба, понеже един мой приятел дойде от дома от път и нямам какво да сложа пред него. И ако той отвътре отговори и рече: не ме безпокой, вратата е вече заключена и децата ми са с мене в леглото, не мога да стана ти дам. Казвам ви, че даже ако не стане да му даде, защото му е приятел, то поради неговата настойчивост ще стане и ще му даде колкото му трябва. И аз ми казвам: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. И кой е онзи баща между вас, който ако му поиска син му хляб, ще му даде камък, или ако поиска риба, ще му даде вместо риба, ще му даде змия, или ако поиска яйце, ще му даде скорпия? И тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече Небесния Отец ще даде Светия Дух на онези, които искат от Него.
Веднъж той изгонваше един ням бяс и когато излезе бесът, немият проговори, народът се почуди, а някои от тях рекоха: чрез началника на бесовете Беелзевул изгонва бесовете. А други изпитвайки го казаха, искаха от него знамение от небето, но той като знаеше техните помисли каза им: всяко царство разделено против себе си запустява и дом разделен против себе си пада. Така също, ако Сатана се раздели против себе си, как ще устои царството му? Понеже казвате, че изгонвам бесовете чрез Беелзевул, и ако аз чрез Беелзевул изгонвам бесовете, вашите последователи чрез кого ги изгонват, затова те ще ви бъдат съди. Но ако аз с Божият пръст изгонвам бесовете, то Божието царство е достигнало до вас. Когато силният въоръжен човек пази двора си, имота му е в безопасност. Но когато един по-силен от него нападне и му надвие, взема всичкото му оръжие, на което се е надявал, и разделя каквото грабне от него. Който не е с мене, против мене е, и който не събира заедно с мене, той разпилява. Когато нечистия дух излезе от човека, той минава през безводни места и търси спокойствие. И като не намери, казва, ще се върна в къщата си, отдето съм излязъл. И като дойде, намира я пометена и наредена. Тогава отива и взема със себе си 7 други духове, по-зли от него, и като влязат, живеят там. И последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Когато говориш така, една жена от множеството със силен глас му рече: блажена отровата, която те е носила, и гърдите, от които си сукал. А той рече: по-добре кажи, блажени ония, които слушат Божието Слово и го пазят. Да, но блажени са и тие, които слушат Слово Божието и го пазят. А виждаш ли, че по-добре кажи, това се го прибавя. Да, блажена е отровата. Блажена е жената, която... А тук се го извъртели сега. По-добре кажи. Това е прибавеното. За да може да се угоди на тия, които искат да отделят майката на Исус от него. Защо трябва да се прибавя? Не си дава сметка, че влизат под проклятие. Да, блаженни са. Блажена е. Блажени са гърдите. Блажена е отровата, която го е носила. Но също така, блаженни са ония, които слушат Божието и го... Това аз ще го видя и в гръцки превод, но съм сигурен, че е като там. Да. Знамението на Йона. А кога над народа се събираше около него, почна да казва: това поколение е нечестиво поколение. Иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророка Йона. Защото както Йона стана знамение на ниневийците, така и човешкият син ще бъде за това поколение. Южната царица ще се яви на съд с човеците от това поколение и ще ги осъди, защото дойде от краищата на земята да чуе Соломоновата мъдрост, а ето тук има повече от Соломон. Ниневийските мъже ще се яват на съд с това поколение и ще го осъдят, защото се покаяха чрез Йоновата проповед. Ето тук има повече от Йона. Никой като запаля светило, не го слага в зимника, нито под чиника, но на светилника, за да вижда светлината от тези, които влизат. Светило на тялото ти е твоето око. Когато окото ти е здраво, то и цялото тяло е осветено. А когато е болнаво, окото ти е в мрак, затова внимавай, а когато ти е болнало, то и тялото ти е в мрак, затова внимавай, да не би светлината в тебе да е тъмнина. Ако цялото твое тяло бъде осветено, без да има тъмна част, то цяло ще бъде осветено, както кога светилото те осветява със сиянието си.
Там и до тук. Шесте горко вам. Ще ги разглеждаме следващия път. Така, може да седнете. Има разлика малко между молитвата, записана в Матея и в Лука. Това е много малко там. Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Давай ни на същия ти хляб, дай го на днес, а тук е давай ни всеки ден ежедневния ни хляб. И затова некои казват според Матея, некои според Лука, но тя е най-съща молитва. И е важно всичко това в тия няколко изречения ни е показано как да се молим, да си дадем сметка пред кого стоим. Отче наш, който си на небесата, кой е Той? Твореца и Господаря на Вселената. Да се свети, да се свети името Ти в нашия живот, да се свети името Ти в църквата ни, да се свети името Ти в сред народа ни. И тогава нещата се променят. И тогава ще дойде и Неговото царство в нашия живот, в нашия дом, нашето семейство. Ще дойде царството Му и в нашата държава. А то е царство на мир и любов. Това е Божието царство. Царство на мир и любов. На радост, мир и любов. Много хора претендират, нали, че царството Божие вътре в нас е, но нямат мир. Нямат мир. Нямат любов към хората. Нямат любов помежду си. А казват царството Божие вътре в нас е. Цитират този стих. Ма хубаво цитират и го, ама като го няма мира. Какво излиза? Излиза, че говориме само теория. Говориме теория. Има една граница, която ние трябва да знаем за тая граница, защото от една страна се говори Божието Слово, Божието Слово, Божието Слово. Нали? Това Слово е Божие Слово. Това Слово има сила, има дух, има живот. Така е. Обаче, ако не го прилагаме на практика, това Слово Божие, какво ще се случи? Ще си останаме, както казва апостол Павел в посланието към коринтяните, ще си останаме деца в вяра, младенци в Христа. Това слово, което го четем, трябва да го прилагаме на практика. И когато го прилагаме, тогава казва, от опит ще знаеме каква е Божията воля. От опит ще знаем. Не от теория, а от опит. Защото на теория ми може да го знаем, ама за всеки момент, ако Святия Дух ни открива какво става, ще ни ръководи и тук може ли има спорове, нали? Как така Господ ще ни даде Святия Дух? Ами пише го, Исус го казва. Ето, Небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. Които, а които не искат, как да им даде? Няма да стане. И много, нали, евангелски православни християни, как така ще ви даде Святия Дух? Святия Дух е Бог. Ама Бог е. Бог е, да, Бог е. Но Той също може да ни ръководи. Ще ви изпрата Святия Дух и ще отида при Отца. За вас е по-добре да отида, защото ако не отида, Святия Дух няма да дойде. Но ако отида, ще ви го изпратя в името на Отца. И голяма част от християните не приемат Святия Дух. Те го приемат като нещо далечно, нещо, нали, говорили сме по този въпрос с много пастири, нали, твърдат, ти делиш Святата Троица на парчета. Ма не я дела, така е, това е истината. Това е истината. Щом човек вярва в Бога, той е приел и Святия Дух и Исус, ама не е така. Би следвало да е така. Ма не е така. Защото евреите приемат Бог. Мюсулманите приемат Бог. Приемат, че има Бог. Един Бог. Бога на Мойсей. Макар, че аз съм слушал проповеди, че Аллах не е Бог. Еми не е Бог, ама е Бог. Само, че е на еврейски. На арабски. Или да кажем Йехова. Йехова е пък на еврейски. На пък на испански е Диос. Или
Тео на гръцки или некое друго име, но Той е Бог. Но тия хора не приемат Исус. Не казвам всички, защото има араби, които са християни, има евреи, които са християни, парите евреи са християни, апостолите са евреи и така нататък. Но другите не са приели Исус. Така по същия начин някои не приемат Святия Дух. А тук какво казва Исус? Какво казва Исус, ако вие поискате от баща ви хляб, камък ли ще ви даде? Ако поискате риба, змия ли ще ви даде? Ако поискате яйце, скорпия ли ще ви даде? Колко повече Отец ви ще даде Святия Дух на ония, които го искат? И какво трябва да направим? Да искаме Святия Дух, да ни ръководи Святия Дух, да се молиме на Святия Дух. Има и такива учители, които не може да се молиш на Святия Дух, може да се молиме. Можеме да се молим на Бог Отец в името на Исус, можеме да идваме и да се молиме на Святия Дух в името на Исус. Може да се молиме и с дарбата, която Бог е дал на уния, които му искат и са пожелали дарбата на говорене на непознати езици. На незнайни непознати езици. Той въпрос ще го разгледаме по-късно, когато стигнем до Коринтяните 14 глава, 1 Коринтяните, където апостол Павел говори, че може да се молиме с ума си, може, трябва да се молиме и с духа си. Кога се молиме с духа си? Когато се молиме на непознат език. Тогава се молиме с духа си и нашия дух говори тайни на Божия дух. И тук има една грешка, където казват Святия Дух говори тайни на Бога. Какви тайни може да има между Бога и Святия Дух? Нема тайни. Те са едно, те всичко знаят. А нашия Дух говори тайни на Бога. И затова Исус предупреждава слушателите и учениците, че те могат да се молят и да искат и Господ ще им даде. Защото ако този човек, който си е легнал вече с децата си, ще стане и ще му даде три хляба. И Отец по същия начин, ако викаме Господи, прати Святия си Дух, ръководи ни души святи. Господ иска да ни ръководи. Иска да прати Святия. Иска да ни даде откровение. Иска. Ние обаче считаме, че ще го затрудниме или ще му досадиме, ако искаме да знаеме. А ето тия събития, които стават, сега трябва да знаем какво става около нас. Защо е така? Защо идват такива шамари върху този народ? Ние разбираме защо. Заради греха. Виновен е греха. Той е виновен кмета, виновен министър-председател, виновен онзи, виновен. Виновен е греха на целия народ. Затова разбираме, че това, което Господ е говорил на пророците, сега се изпълнява. В наше време се изпълнява както в Израел. Той предупреждаваше чрез Еремия, предупреждаваше чрез Исаия, предупреждаваше, но нямаше кой да слуша. Вместо да слушат, те ги набиха, хвърлиха ги в ямата там. И да прочетеме нещо тук. Вземи една голяма дъска и пиши и напиши на нея с обикновени букви. Махер, шалам, баш, бас. Тичай за плячка, бързай за гравеж. И аз избрах за верни свидетели свещени Курия Захария, Еверехения син и тъй отидох при пророчицата и тя зачени и роди син. И Господ ми каза, наречи го Махер Шалах Баш Бас. Също, тичай за плячка.
Защото преди да се научи детето да вика «Татко мой и майко моя», богатството на Дамаск и плячката на Самария ще бъдат отнесени от асирийския цар. Вие знаете какво ставаше по това време. Асирия и Юдея беха се отклонили от пътя на вярата. И като прелее реката, всичките си канали и наводни, всичките си брегове ще нахлуе в Юдея и ще наводни, и ще прелее, и ще стигне до Гуша. До Гуша. Кой го направи? Господ. Господ предупреждава за тия наводнения. Ще стигне до Гушите. Ще има такива наводнения. И затова чухме, че в Пловдив там пастира проповядвал, че наводението от дявола, че градушката от дявола и така нататък. Господ ще прати наводнение в Юдея и в Самария, защото оставиха Господа своя Бог и тръгнаха по идолите. Така ще стане и в България. Но ние да запомним, всеки, който иска получава, да не се притесняваме, да не се срамуваме, че сме грешни, че сме недостойни. Кой е достоен? Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Това е пътя. Говорихме вече за поста, че освен молитва е добре да си прибави и пост, и Господ чува молитвите ни, когато има сериозен проблем. Вместо да тичаме назам, натам, по доктори, по лекари, по... Не че отричаме лекарите, застанете на молитва. Извикайте към Бога. Молете се. И Той ще чуе, ще ви отговори. Исус изгони един бяс от един ням човек и човека проговори, и книжниците веднага започнах да обвиняват. Той изгонва бесовете чрез началника на бесовете. Така ли става? Всяко царство разделено само против себе си и запустява. Ако Сатана се е разделил, какво ще стане с неговото царство? Как че Сатана сам ще си изгонва бесовете? Няма да стане така. Защото ние чуваме, че казваме, вие изгонвате бесове, ама той, нали, и сатанистите изгонват бесове. Не знам как сатанистите ги изгонват бесовете или ги викат бесовете. Ако аз чрез Велзебул изгонвам бесовете, вашите последователи, защото по това време, нали, фарисеите са имали също последователи, които са се молили и във Божието име са развързвали, освобождавали насилваните от дявола. Така че това не е само при християните, също и юдеите са се молили. И същия Бог Яхова им е помагал, развързвал, освобождавал. Защото Той ги избрал като свой народ. Но защо не можеха да го приемат? Защото те си мислеха, че са единствените, те си мислеха, че те са праведните, другите са грешници, а Исус дойде за грешните, за ония, които са самотни, грешни, изоставени, отхвърлени. И Той ги направи техни приятели и ние можем да кажем, че християнин никога и никъде вече не е самотен, не е изоставен, защото Господ е винаги и навсякъде с нас и ни пази и ни помага. Нека запомним и това, че който не събира, с него разпилява. Който не е с християните и не събира, той разпилява. И тук имаме това предупреждение, че когато нечистият дух излезне от нямия, от глухия, от някакъв епилептик или някой друг, отива в безводни места, в Матея казва и пусти места, и търси спокойствие и не намира.
Тогава си казва, ще се върна в къщата, откъдето излязох. Като дойде, намира я пометена и наредена. Матея казва и празна. Тук не е писано и празна. Тогава отива и взема със себе си 7 други духове, по-зли от него, и когато влизат, живеят там. И последното състояние на този човек става по-лошо от първото. И ние сме свидетели на такива случаи, когато хора, които са били изцерени от рак, от епилепсия, сега тая жена от мултиплена склероза, болестта се връща след един месец, след една година, след 5 години, след 10 години. Защо се връща? Защото болестните духове се връщат. Какво трябва да се направи? Какво трябва да направи изцеление? Човека, който е изцелен, да напълни къщата, да я напълни със Святия Дух, да иска, да иска. Господи, изпълни ме със Святия си Дух. Господи, тук пише, ето тук ти си казал, Исусе, който поиска от баща си, от мой отец, и той ще даде Святия Дух. И писано е някъде в Деяния на апостолите, пророци, пророкувал, а последно време Бог ще излива Духа си на всяка твар. Тоест на всяка твар, която поиска Святия Дух, Бог ще изпрати Святия Дух. Милост, Господи, изпълни ме с Духа си, изпълни ме с Святия си Дух. И той ще го послуша. И той ще го послуша и ще го употреби, защото Бог иска, няма такива. Жътвата е много голяма, а работници няма и Господ иска да се молим и за работници на жътвата, Бог да изпрати такива работници, които да не бъдат само теоретици, да не бъдат само книжници, но на практика, защото е пълно с обладани хора, пълно е с хора, които са атакувани от лукавия, като с нощи и сега ще се молим пак за тая сестра Таня Совади, реве по скайпа и ще вика, умирам, много съм зле, страхотни нападения, болки, ужасни болки. Абе викам, застави на молитва, застани сега на молитва, давай да се молиме. Молихме се и след 10 минути ми се обажда, брат Петре, слава на Бога, няма проблем и всичко изчезна. Разбрали, че това е дух. Разбрали го. Колко пъти питам и колко пъти съм говорил тук да не взимате тия лекарства, какви беха? Хомеопатични. Чували ли сте ми? Чували ли сте, че не трябва да ги взима? Тя си ги взима и продължава да ги взима. Викам, това е. И като е чула по телевизията, че една лекарка е казала, хомеопатията е измама и лъжа, само ви взимат парите. Там има някаква една капка, да речем, от лайка, слагат в един варел вода, една капчица от пара, и колкото по-е разредена, толкова по-ефектна. И как ще е ефектна? Ми разсъждавайте. И това е на основата на окулта. Там се правят, там с махалото. Там има заклинание. Моля? Има заклинание при хомеопатията. Какво хомо? Има заклинание с това. Ма има заклинание и въртат там махалото. Има, то е свързано с окулт. И оттам е дошло това нейно състояние. И колко пъти ги говорят тук? И обаче никой не слуша. Питат лекарите, да ти изпиша ли хомеопатия? Еми изпиши ми. И почва да ги готва. И като... Кой каза? Жоро ли не иска? Некой каза, че нейната дъщеря. Ама аз ги взем па на хапчета. Ама не има значение да ли са на хапчета. Не има значение и тия хапчета са открити чрез викане на някакъв дух. Макар че те не го признават, че е дух, те считат, че това са сили, небесни космически сили. Никакви космически сили, това са паднали ангели. И като ви казваме, не ги взимайте тия хомеопатични, ама по-добре ми е. По-добре обаче се настаняват тия паднали ангели и след това имаме проблеми. И какво трябва да правим? Разбираха марихуаната. Моля? Днеска легализираха марихуаната в щатите в няколко щата. Еми ето, ще ги легализират да правят, ще правят който се съгласи.
На сила няма да им слагат в устата марихуана, но като се нагълтат младежите, после и да ги спасяват. Какво да правим? Трябва да се гони Белзевула и неговите паднали ангели. Но не чрез Белзевула, а чрез името на Исус. Чрез името на Исус. И очистете домовете си. Който дом влезем е пълно с окултните. Ама да видя какво, какво казват астролозите. Да видя какво, ама какво се казват? Какво се казват? Не слушаме. А, кажи ми, брат. Искам да попитам, пише с Божия пръст, изгонвам мисъл. А, с Божия пръст, в другия превод е с Божия дух. С Божия дух, защото Бог няма пръсти такива, за да той е дух. Попаднах в интернет на един проповедник и там с пръста и ръкомахаше на едно събрание. А, така правят пръста. А, това са... И оттам Божия пръст. Божия дух изгонвам бесове. В друг превод е Божия дух. Какво значи Божия пръст? Божията дума, Божия, нали, в такъв смисъл. Изгонва бесовете. Исус в друго Евангелие каза, ако чрез Божия дух или ако чрез Святия дух изгонвам бесове, дошло е до вас Небесното царство. Което е пак също. Изгонването става чрез Божия дух. Но човеците изговарят думите. Нали, човека трябва да изговори думите. Излез в името на Исус. И тогава той трябва да излезне, ако вярваме. Ако този, който, на който се молим, вярваме. А този... Но всичко това нашия народ го прави от незнание. Тича при врачки, тича при гледачки, тича при астролози, търси спасение при гадатели, при екстрасенси, търси спасение, защото не знае и не разбира. Защото народа страда от липса на знание. И затова е необходимо вероучение, затова е необходимо да се чете това слово, да се просвещава народа. Така че, нали, следващия път ще видя как е в гръцкия превод, но ще ви кажа, съм сигурен, че не е така. По-добре кажи. Такова нещо не съм го чел в други библии. Тук са го извъртели. Брате, аз имам библия от 20-я година. Пише по-добре, пише 24. Какво пише? Пише по-добре. Аз го сравним веднага. Какво пише този стих там? 28. По-добре кажи. И там пише така. Да. Ама там как пише, брат, пише? Да. Е, да. Сега не знам другата какво. Ама не може да не са, да не е блажено отробата и да не са блажени гърдите. Ама и тая Библия, която е написана, и там се е нагласи. При, и нищо, че е по-стар. Добре, аз ще видя в гръцкия превод, как ще ви кажа. Събота ще ви кажа точно как е, нали, по-добре. Защо по-добре? А това не е ли верно? И аз съм съгласен, съм съгласен тук, да, блажена е тази отрова. Блажени са и същите, които са откъдето е сукъл. Но също така блажени са и уния, които слушат Словото Божие и го пазят. Е, тя, майка му, не слуша ли Словото Божие? Не го ли пази? Докъде се стигна с този Олфекман, за да се отрича после от думите. Знамението на пророк Йона. Знаем за пророк Йона, че той побегна, не иска да отиде. Да предупреди Ниневия, че ще бъде съсипана, но хвърлиха жребие, жребието падна на него. Какво си направил? Бягам от живия Бог, хвърлете ме. Хвърлете ме в морето и бурята ще престане. Има някой, който Бог го гони да проповядва в България и той бяга. И затова се надигат бури в България. И това някой трябва да излезе и да проповядва на народа. И той може да не е един и двама, а може да сме всички ние, които трябва да говорим на този народ.
за да престанат тия бури. Трябва да излезем и да говорим на този народ. Отиде и он, проповядва в Ниневия, чу царя на Ниневия и нареди 3 дни пост. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте, ни човеци, ни животни, никой да не еде и напие. И какво стана? Бог чу от небето и от мен и наказание. А Йон отиде скри се под една шумка там, под едно растение и чака да види как ще гръмне Ниневия. Обаче Ниневия не гърми. И той казва, ами аз знаех, че ти си милостив Бог. Ама ние хората се храниме от телевизията постоянно, където тук загинали 20 души, там 50 катастрофили, там не знам какво станало. И това не е храната. И он чакаше да види колко ще загина. А какво му отговори Господ? Ниневия има 7000, които не познават лявата от дясната ръка и техни да ги изтребят. Те какво са виновни? Тия мъничките, дето не знаят коя е левата им ръка, която е десна. Не трябваше ли да ги пожалва? Покаяха се и това иска Господ. И сега нашите управници питат какво да правим. Това, което царя на Ниневия направи. Да излезе патриарх и да каже, български народе, 3 дена пост и молитва. И ще видите след това промяната в България. 3 дни пост и молитва, ни хлеб, ни вода, няма да умрем от глад. Ни от жажда, няма да умрем. И ще дойде благословение и покаяние. Вместо едни други да се хулят и да се ругаят и да се безчестят едни и други българи и безчестят българи. Омраза сеят между народа. И така това поколение ще бъде осъдено. Поколението, което е било по времето на Исус, защото той 3 години и половина проповядва. След това 37 години апостолите проповядват. И точно след 40 години се изпълни пророчеството на Исус. Израел беше пометен от римските легиони, Йерусалим запален и изгорен, 1 милион и 100-200 хиляди. Загинали, защото не послушаха това, което Господ им говореше, че трябва да се молят, трябва да вярват. Това се отнася за светилото за нас. Ако ние знаем истината, защо трябва да се скриеме? И сега това го казвам и на тия там. Те не ни наричат нас братя, които са се скрили там. Некои манастири казват, само ние сме прави. Като сте вие прави, що сте се скрили в манастира? Излезте сред народа и запалете светилниците. Какво правите там, манастир? Но ние се молим за това народ. Нищо бе, молите се, ама тук казва да излезете и да застанете пред народа. Вие се молете. Ама светлината я занесете на народа. И за нас се отнася. Занесете я на народа. В събота, тук тръгнахме от тук с брат Сашо от Горна Оряховица, пеша. И аз тук бях 3 часа и половина, още 2 часа из улиците на София. И накрая се качвам там на петицата и един младеж се гледава в мене. А викам, препознавате ли се или пък, може би пък сме се виждали някак. А викам, вие Петър ли се казвате? Да. Велев ли? Да. Ами да, аз ви гледам, вика, по интернет. Ай, много хубаво. Радвам се, че се запознахме. Моята сестра и майка ми са идвали на вашите събрания, ми заповядайте и вие. Заповядайте да видите, да погледнете. Нали, някои свещеници беха казали там на брат Иван. Петър Велев се прави на заспала лисица и само, нали, привлича хора и граби хората там. Не ги грабя, за какво ми са аз да не са ми станали роби хората на мен? Едят са ми дошли на нивата да ми копат и да ми урат. Водете ги, бият всички, православни, католици, евангелски,
старостилци, новостилци, водете народа при Исус, водете го на Голгота, там, на кръста, народа да се кае, да се моли. Това правете и аз, и вие, нека да го правим. И като говорих с това момче, казвам, бе, верно, че трябва да се правя на заспала лисица и да използвам случая. И трябва да излизам тук, да се воза на тролей, да излизам по улицата, да се заговаряме и да каним хората, да влизат в църква. Не е важно в коя църква. Дошъл си тук, не ти харесва. Иди в друга църква, там може да ти харесва. Иди в православната, иди в баптистка, иди там в Пересятна. Където искаш, но търси Исус, търси Бога, търси го. Защото пише тук, който търси го намери. А ако търси някой, ще ходи тук, ще лута там и накрая ще разбере, че къде е да отиде, трябва да го потърси най-вътре в сърцето си. Да отвори сърцето си, да го пусне и тогава Господ, където отиде, Господ ще бъде с него. Хлопайте, когато имате проблем. Хлопайте, искайте, настоявайте. И нещата ще се оправят. И ето пътя ни показва Йон. Книгата за Йон. После молитва, това явно, че над България е надбиснало нещо. Над България е надбиснал некъв Божия гняв, се разпада. Сега някои братя, пастири проповяди, Бог не се гневи. Не се гневи, ама се гневи. Дори Исус се гневи. Като ги изгледа там в църквата с гняв в синагогата, когато имаше един човек с изсъхна, позволено ли е в събота? Да се лекува, те мълчат. Изгледа ги с гняв и каза на човек, простри ръката си и тя стана здрава. Простри ръката си. Събота не отвързва ли всеки усела си и вола си, не ги ли води да ги пои? А тая жена там, после пък за хванатата от немощен дух, не трябваше ли да бъде развързан? И така и днес има такива фарисеи, които казват, вие нямате, обади ми се там един младеж, вчера ли беше, ти нямаш, вика, приемственост. Ти нямаш приемственост. Каква приемственост? Ами ти, вика, трябва да те ръкоположи някой свещеник. Вика, мен ме е ръкоположил един свещеник. Кой? Исус. Исус ме ръкоположи. Ма нямаш право, ама имам право. Имам право, защото ми се обади на времето един мъж и казва, кой ти е дал на тебе право да проповядаш? Викам, Бог, ще ти дам аз един Бог на тебе. Ти не си ръкоположен, ти не си регистриран. Знаеш ли кой се обажда? Викам, обажда се някой атеист или комунист. Той ще видиш ти. И какво излезна? Излезна, че това е началника на дирекция по вероисповеданията и като му излезе досието, се оказа, че е информатор на Държавна сигурност и се смениха го и аз пак си проповядвам. Така че, ако Господ ни е казал, идете, идете и проповядвайте. Нема нужда от приемственост. Каква приемственост? Исус казва, идете, идете и научете всичките народи. Приемственост, за да може да те контролира Държавна сигурност. Къде отиваш, какво правиш, за кой се бориш и така нататък. Така че, за да бъдете благовестители, няма нужда да имате някакви специално образование, да имате някакво ръкополагане за благовестите. Когато започнахме да се молим и царя на болни, тигнаха един шум там и казват, нямате право, църквата трябва да избере един човек с одобрен характер да положи ръце върху него и той да почне да се моли за болно. Знаете ли кога беше това? Преди 30 или 40 години. Още не са избрали такива човеки. И не ме да изберат. А какво казва Господ? А повярвалите? А повярвалите ще ги следват тия знамения. Не, а имащите приемственост. А имащите приемственост. А повярвалите ще ги следват тия знамения. Който е повярвал,
ще разбере дали Господ го употребява или да иска да го употребява. Който иска да върши волята на Моя Небесен Отец, ще разбере дали учението ни от Бога, дали служението ни от Бога. Който иска да върши Божията воля, но който иска да върши човешката воля, човешка воля той не може и да разбере. И да иска, няма да може да разбере. И така светило на тялото е окото. Ако окото ни е чисто, цялото тяло ще бъде чисто. С какво око гледаме на хората? Много е важно. Много е важно с какви очи гледаме на болните, на измъчените, на тия, които са в мрак, които са заблудени и така нататък. Дали искаме да им помогнем или ги гледаме с горделиво око, че те нали, не разбират, че те са изостанали или нещо друго. Дали ги гледаме пък с завистливо око, че те са по-богати или по-прославени или нещо такова. Също така, как гледаме нали, на хората от другия пол, дали ги гледаме, за да ги пожелаваме, дали ги гледаме, за да ги разсъвличаме, или ги гледаме като на хора, които имат проблеми, имат нужда, имат нужда от развързване, от освобождаване, от изцеление. И ако в нас има тъмнина, колко ли голяма ще бъде тъмнината? Един да, нощ, сънувах сън, че съм на Черни връх, на Витоша, и оттам се вижда картата на България. И в София, тук-там просветват някакви светлинки. Там некъде във Варна пак светлинки, Бургас светлинки, Пловдив, тук-там светлинки, некъде тук-там. И се чува един глас от небето. Тъмнина, тъмнина, тъмнина. България се намира в тъмнина. Тъмнина. Вижте колко души сме. А би следвало се тая градушка, всички църкви се напълна. Да влезат тъта, Господи, мило, благодари ми ти, че ни опази. Благодари ми ти, Господи. Ели след това наводнение. Тъмнина. Защо? Защото има тъмнина в медиите. Сега повтарям, видях, когато питаха митрополит Йоан, какво ще кажете? И той какво да каже? Природни бедствия. Но Божието дълго търпение цък край. Божието дълго търпение и го прекъснаха. Защо? Не знам какво е искал да каже. Сигурно, предполагам, искал да каже, Божието дълго търпение има край. Бог търпи, търпи, пък ще дойде време, когато ще каже стига толкова. Стига толкова. И така ние ще се молим сега за нашия народ, ще се молим за Татяна. Тя поиска да се молим. Днеска е ходила на лекар, високо кръвно, 160 на 80. И към нея е чак толкова високо. 160 на 80. Сърцето е в ритъм. Но трябва да ви кажа, че след като се молихме с нощи, и моето сърце започна да прескача и казвам, а това е демон, той излезна от нея и сега ме атакуваме. Но очистете домовете си, огледайте си домовете, не подценявайте книги, други неща, които имате в неща, които може да сте ги закупили от некъде. Ето, казвам го това, от Дупница дойдоха тук учители, баща и дъщеря, и двамата учители. И изведнъж неговата дъщеря почва да чува гласове. Говорят ти, що не се гръбнеш, що не направиш това, що не направиш онова. И я вбесяват. Отиват на лекар, разказва всичко това. О, ти си внушаваш, никакви гласове няма. Няма никакви гласове. Отиват на лекар, лекарите викат, слагат и диагнозата шизофрения. Идва тука на вратата и аз казвам, аз ти вярвам. Ама сигурен, че ми вярваш? Сигурен съм.
Сигурен съм. Ела тук да се помолим и за тебе. Ела да поговорим и да видим откъде са дошли тия. Не, не, нема да влезна. Аз ще стоя вънка. И аз говоря тук нещо за Ванга, че хората, които ходят при Ванга, като тръгнат там от трупите, почват да чуват неидентифицирани такива гласове, да им говорят, айде и заминават за психиатрия. И тя там на вратата ми. Може ли да ми обърнете малко внимание? Може, заповядай. Сетих се, после сетих. Ходих на гроба на Ванга, легах на гроба там и молих Ванга и оттам ми заговориха тия гласове. Оттам ми заговориха. И си накупих един куп тук, кръстчета, синджирчета, не знам какви сребърни работи. И за кво ги накупи оттам? И предупреждаваме. И сега, днешка робе, стига сте говорили против Ванга. Ама как да не говориме? Тя оскверни половината България. Половината България хода там и продължават да се оскверняват. Продължават. Ако имате книгите, печката, не тук не ми ги носите, защото се запушват кумини. Но дома си ги изгорете. Докато ви седат книгите на Ванга, ще имате проблеми. Докато ви седат книги, какво беше там, основи на окултизма, астрология, багети, такива махала, ще имате проблеми. Ние може да се молим днеска и нощеска. Ако тия неща седат в домовете ви, ще си имате проблеми. Брат Петре, то също ли да, ако има някакво все още видеокасети с разни... Ами също? Аудиокасети, дискове. Същото. Молиме се за едно момиче, има проблеми. Момичето атакуват го разни такива нечестиви духове, чува такива гласове, псовни и така нататък. Викам, прегледай си къщата. Нема нищо, ние сме вярващи. Абе, прегледай си къщата, бе. Почва да роби там, гледай в някакъв шкаф забутани някъде. Баща е изслужил някакви видеокасети, порно видеокасети, порно филм. Ама те са на баща ми, изфърли ги. Изфърли ги, бе, той сега видеокасети няма да гледа. Изфърли ги, спреха тия нападения. Разберете го. Ама това е на баща ми. Сега, едно дете, нали аз ми го казах тук за... в Елин-Пелин. Паща се там за... стената и бам, главата тук. Целият е станал само рани. Лега долу, удра си главата. Молихме се за това момче, то се укроти. Имате ли такава литература? Има. Изфърли майката и измет. Имате ли такива касети, видео, дискове? И бащата ви казва, това няма значение. Това са ти са мои дискове, не мога да ги изфърля. Бабата ме срещна, прегърна ме, детето е добре ходи на училище, обаче е така, и нати се не иска да говори, а седне на компютъра и пише. Седне на компютъра, почва да пише, не иска да говори. Ми викам, сина ти да изфърли тия поклони. Еми не иска. Еми какво да правят се? Сина ми не иска да ги изфърли. Не ги слушам, а да му седат там. Да му седат. Хари Потър, какво е това? Магиоснически. Ама не, това покойния Георги Бакал, професор. Срещнахме се с него, вика, говорите, ами викате през ден там по телевизията да говориш. Кази две думи против това Хари Потър, бе. Заразяват младеща и децата на България. Кажи две думи. О, брат Петре, ми това всеки вика, фолклор на всяка страна има магиосници. Викам, има магиосници, ама там са негативни герои. А Хари Потър е представен като положителен герой и децата му подражават. Е, това нема от това. Има от това. Разбори се професора и си замина. Отиди си. Ходи до Ванга Горчия. Сигурен съм, че се покая, че се молеше, викаше, милост Господи. Но и Ванга защищава. Ама тя по този начин вика, атеистите разбраха, че има духовни неща. Ама от дяволите ли ще разбираме, че има духовни неща? Има църкви, като искат да разберат, да разберат. Колко народ
е загинал поради тия причини, както и брата казва, тия дискове. Ето тук на Елия има една приятелка. Отидахме да се молиме и тя проблеми. И като се обърнах зад гърба ми, такъв куп с дискове, рок, рап, не знам какви всичките тия сатанински. О, не, ние си ги слушаме тук, не, това няма значение. Викам, няма значение, няма да ми царе. Аз ще повторя. Вие се молихте тук за мен преди, може има година. Да. Аз в нощно време не може и да спъм от сатана и от тия нечисти духове. Но както... Изчисти дома? Изчистих дома и свалих една голема турба, може каза, помин чувал видеокасети. И една турба с аудиокасети от децата, къде са правили там такива и старати. И вика, паса за Бога. Всичко изпъдих. От тогава насам си спъка това, като се може да взема. Ами това е. Това е. Много лошо, когато държим в къща. Но хората не искат да чуят. Да. Те си казват, те са на майка ми, те са на брат ми, те са на сестра ми. Ма що ги държиш в стаята си, като са на брати? Да си ги вземе брат и там неговата са. Разбирайте го, всеко нещо има значение. Моя първа братовчетка, вярваща жена, евангелска християнка, в ново поколение ходиш, се разболя от рак. От рак. И аз отивам и се моля за нея. И правим отричане по мирния договор. И нещата се подобряват, тя тръгва по-добре. Обаче, на мене ми се казва, кажи на братовчетка ти, че докато не изхвърли портретите на Ленин от мазето си, няма да бъде изцерен. Аз не знам кой има в мазето, тя живееше на редута в къща. И викам, како? Така казва Господ, мазето ти е пълно с портрети на Ленин. Ако не ги изхвърлиш, нямаш да бъдеш изцерен. А, пешко, тя ми викаше пешко. Пешко, по-големо от мене, та нема заради едни портрети. Моя, вика, зет е доцент в ВМИ Ленин беше и като станаха проблеми, това промените, той събра, вика, портретите там. Защото ВМИ Ленин, нали, в, на портала портрет на Ленин, из коридорите портрет на Ленин. И ги нареди там в мазето. Извикай го да си ги вземе и да си ги носи в апартамент. Изхвърли ги от тук, ако искаш да бъдеш и царен. Господ каже ли нещо, той няма се церемонии ни с мене, ни с тебе, ни с никой. Той казва нещо, което трябва да се изхвърли от. Не, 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 не. Вика сега, едни сестри, вика, са се събрали верижен пост 7 дни в седмицата, всеки е вземал по един ден верижен пост, всеки ден идва тук и се молят и ще види, че Бог ще ми изцери. И Бог не я изцери и моята братовчетка Ана си замина. От едни портрети. И когато го разказвам там на един също комунист, той вика, това не е верно. Не е имало портрети, вика във ВМИ Ленин на Ленин. Е, как да не е имало? Сега тя ще ме лъжи, нали? Мазето е пълно с портрети. Разберете го, изсвърлете ги тия неща. Изсвърлете ги. Какво значи това? Слагаш... И аз имах един... Сталин го свалиха като къв беше там. Култ. Обаче нашия партиен секретар беше такъв... сталинист. И той донел в цеха и служи на рождения дат, мисля, че 5 декември беше, портрета на Ленин. Сутринта дошъл в 5 часа и го качил с една стълба горе високо и дойдоха една делегация там, директора, партийния секретар на завода. И вика, махайте го това. Викаме, как ще го махам? А сега кой го качил да го маха? Махайте го там, бе! Но викам, махайте си го. Аз не съм го закачал горе до това. А той се подсмива, ли, там, партийният секретар на цеха. Е, какво е това сега? Те самите те
Не го признават. Вече разбират, че е култ и така нататък. Развенчаха. Не може, разберете го. Не може, не се покрива. Тия неща не се покрива. Ама Бог е милостив. Еми, хубаво, що е милостив, нека били хубаво. Каже ни нещо Господ, махайте го това, трябва да се маха. Трябва да се маха. Кажи си така. Книгите на йоги, че мисля, че и честно... Ама йоги също бе, махайте ги тия йоги. Кундалини, сега нека ми се обади от Стара Загора. Чувствам некво движение, некви болки по кръста, кундалини, те са тръгнали. Викам, какви кундалини бе, човек? А ти си християнин, християнин, християнин. Новороден ли си? Новороден. Кръстен ли си? Кръстен. Ма какви кундалини бе? Ама нали йогите казват, че има некви кундалини. Неква змия имало, която са била убила на кръста тука, и като правиш тия упражнения там, боя, не знам какви други змии се правиш на змия, и тая змия тръгва по гръбнака нагоре и отпара в черепа и в ума на човека, отпара прозорец за космическите сили и лъчи. И почваш да получаваш от космоса информация. И информацията почваш да получаваш гласове, да ти говорят и тия гласове те карат в психиатър. Като идеш на лека, те ще ти кажат къде те заведат. Никакви кундалини, не се занимайте с тия работа. Ама ние само упражнението, защото то е физкултура. Прави си упражнение, тичай, прави гимнастика. На всеки спорт има упражнения, ама не тия упражнения. Да се правиш на змия, да се правиш на не знам какво. Защо те са свързани. Също и бойните изкуства. Бойните изкуства, кой ми казваше скоро там, Шичо, искаш и вика да видиш как ще ти чупа ръката. Ама как бе? Ти какво учиш бе? За чупене на ръце? Не, за самоотбрана. Е как? Как ще си самоотбрана, имаш да чупиш на хората ръцете? Нали? Първо да убиеш приятел, първо да убиеш противника. Какво е това? Християнство ли? Добре, източните религии, така е. Ама за нас, сега не знам дали чухте, защото тия ги набили южнокорейците и те там ги подигравали, хвърляли им шоколадни бомбончета и това било най-големото унижение за един там, какви са тия източните не рицари, а какви беха, самурай. За един самурай да му дадеш бомбонче. Това било най-големото унижение. А те им пърли бомбончета, защото трябвало да бъдат самурай, тази, да станат световни. Еми не стават световни. Нема да станат световни. И дай сега да ги убием, защото не са станали световни. И то е игра. Игра там, топка ритът, една празна топка, търчат по нея и целият свят. Оле, ле, какво стана? Също, издигат се в идоли човеци. Футболисти, музиканти, рападжи, идоли, идоли. Слагат ги по стените, слагат ги, кланят им се там. Това са идоли. И затова очистете домовете си, осветете се. Очистете домовете си. Това е освещаване. За съжаление, има книги сега, които идват. Ние ги четеме като християнски. Като почнеш и прочетеш цялата книга, виждаш, че вътре има и неща, които не са зачетени. Те са за изхвърляне. Не са зачетени. Говори се с ирония за майката на Исус, с ирония за апостолите, с ирония за Исус, за самия Господ. И нали, те уж ги критикуват тия, които говорят с ирония. Това не го внася и в къщата си. Не го внася и това може да се пише от човек, който нема страх от Бога. Който няма страх. И нещо друго сега. Тук дойдоха в събота две жени и казват, верно ли, че Пламен Петров вика, учил, проповядвал да се изхвърлят иконите, да се изхвърли светеното масло, да се светената вода и други работи, осветени. И с нощи пък ми се обажда Росен, който с него върви, където ходиха, Росен беше винаги с него. И казвам, това верно ли е за
Пламен Пенев. Вика, не е верно, бе, такова нещо изобщо не е говорил. Разбирате ли какво става? Едни и други да се хапем и това говори, това оно говори, това е да се занимаваме с тия работа. Вика, изобщо не се занимава с тия работа. А по въпрос за иконите, жена му рисува икони. Нали, той моли да каже, изфърляйте иконите, а жена му рисува икони. И картини с библейски сюжети. И така, ние ще се молим и ще викаме, Господи, помилвай ни. Господи, бъди с нас, защото го усещаме, че е в нас и с нас, и пак ми повтарям и на Пламен и Нева, огледайте дома си. Прегледайте си къщата. Вижте каква литература има в дома. И във вас, и във вас, и във вас. Огледайте. Защото аз изфърлих, както брата казва, един чувал. Един чувал, боклуцивата. И чул глас. Още има книги, които трябва да изфърлиш. Отварям една книга, народни пословици. Подигравки с християни, подигравки с свещеници, подигравки с не знам кои. Айде. Отварям друга книга, пак нещо пресмиване с некои, с някакви вярващи. Айде вънка. Вчера видях в нас, ми дойде на ум, че имаме старогръцки легенди и митове. Бе, за какво ви са тия старогръцки легенди? За, да. Нали, те се учат тия работи, децата ги учат. Легенди и митове. И те тук са плюснали това идол в София. По времето на 70-то, Косто беше на власт, го плюснаха, Софиански беше кмет на София. И народа излезна и не иска, а в младост и на Димитър баща му беше партиен член. На партийните членове са им казали, отивайте там за освещаването на идола. Партийците от младост са дошли тук, за да се види, че народа одобрява тоя идол. А то ни вкарва под проклятие. Какво е това? Сега Куличев казва, това е, коя беше? Атина Палада. Аз говорих с един от тия строителите, нали, на тоя идол в едно село тук, как се казваше, до след Орландовци. Бенковски. След Бенковски. Има едно село. Кобратово. Не, много е такова, не се. Редко съм го чувал и употребявал, но има такова селце там. Детето на този скулптор се разболя от левкемия, беше 14 годишен. И аз го питах, подихме от тях. Чичо му там, роднините му там. Абе, вие сте православни християни, бе. Какво служихте този идол в центъра на София? Еми, това е решение. Там не знам какво, на това, какъв беше, не че Плянов и ми, какъв беше, някакъв, някакво турско име беше, това шефана. И казва, това е събирателно. Взети са неща от Нике, богинята Нике. Има ли така богиня? Да. Измислен. Афродита. Афродита на пяната там и на блудниците и тия проститутки са служили в храма на Афродита. Каква е тази Афродита? Богиня ли? Никаква богиня. Бес. Бесове. От Нике, от Афродита, от Атина Палада събрано всичко и тук го плеснаха в София. Абе ние да не сме гръцка провинция, тук да ни слагат гръцки идоли. Ми гръцки идоли са това. Обаче носи проклятие. И сега питате защо от целата София е ударена с градушка. Е заради тоя идол. Заради тоя идол София ще яде бой. Разгневяваме Бога. Разгневяваме Бога. Какво прави тоя идол там? Там вероятно има вина и архитекта, който го е предложил това нещо и го намира за нещо, което трябва да бъде там. Като и архитект не може да няма намеса. Е, ви сега те като изкуство, нали, като изкуство може да има някаква стойност. Ама
Не може това да бъде какво беше то на София? Символ на София. И това ли е София? Символа на София. Думата София, нали знаете какво значи? Премъдрост. Думата София значи Божия премъдрост. И цялата Божия премъдрост е скрита в Господ Исус Христос. Божия премъдрост. Това ли е Божията премъдрост? С тия буклуци. Паметника на Ленин беше там. Веднъж минаваме с един брат Данчо от Ямбол, Петре. Нали ще му стане приятно на Господ, вика да вземе да го взрива, вика това тук памет. Викам, не се притеснява. Господ може лесно да го махне това памет. А, как ще го махне, бе? Нема никой, това ще седи тук вечни векове. Викам, ще се махне, не се бой. И дойде време и го питам после, Данчо, къде е паметника на... Ей, махнаха го. Така да се молим и тоя боклук да се махне от там. Боклук! Разгневяваме Бога. Народното събрание било построено върху турско гробище. Еми, турско гробище. И затова ли се карат? Така говорят. Това турско си командира. Ами добре, да се молиме, казвайте нуждите. Предлагам тази нужда на сестра Татяна, която явно е, това е дух, който я напада. Сега имала е повишено кръвно налягане, но и лекар е казал, че е възможно да е на психична основа на това, че се е притеснила. Да се молиме за хората, които са в по-тежко състояние, за Ниджибе, за Кристина, сега Кристина е при баба си, била малко по-добре. Да се молиме за нашия брат Петър. Аз съм свидетел на жена, която беше като него от мултиплена склероза, МС. Доведе един брат, той е в Ирландия. Там работи. Дома я доведе и аз заповедах на този дух на мултиплена склероза да напусне краката й. И вечерта, като си легнах, ми скова краката. Напуснал си враже лукави дух на мултиплена склероза, вън и да не се връщаш във баня. И баня почва работа. Тя от разлог, отива си в разлог, започва да работи, минава един месец и ние четах. Отива безводни места и се връща и намери къщата пометена и подредена, но празна. И се обажда по телефона сега в събота, брат Петре, отново краката ми се сковаха, хода като заклана кокошка, лиц като не знам каква кокошка, едвам хода, не мога да хода на работа, нещо си направила, ти си пуснала това. Венчани ли сте? Не сме. Е, айде де, ето причина. Венчани ли сте? Не сме. Маса хора живеят така и си играят с огън. Това си е блудство на семейни начала. Кои са тия семейни начала? Семейни блудство. Нали, на семейни, разбрали се за двамата и си живурката. Ами, вярваща ли си? Вярваща, новородена? Да, кръстена. И що не се венчаете? Що не се венчаете? Кво пречи? Отиваш, разлог има евангелска църква, ако искаш православна, ако искаш в евангелска. Ама трябва да обещаеш. Нали, ще обещая, че ще си грижи за този човек. Ами, не знам какво да правим, нали, Бог е милостив. Ема, Бог е милостив, ама ето, има причина. Кажи, брат. Всъщност, какво трябва да прави, за да се моли Святия Дух да влезе в къщата? Да се моли Святия Дух да влезе в сърцето ми? Амин. А тя какво трябва да прави? Да се моли Святия Дух да влезе в нейната къща? Сърцето. Ама самата тя трябва да иска. Трябва ли? Трябва да се моли. Да, да. След като се изцели, трябва да се моли да... като задължително. Святия Дух да ѝ ръководи, да ѝ помага. Обаче трябва да направим това, което Господ ѝ казва. Когато човек е повярвал, трябва да сключи завет с Бога. Трябва да се кръсти.
да избере там, където е най-добре да се кръсти. Сега ние говорихме, днеска това кръщене, онова кръщене, кръщенето е едно, но е най-добре така, както е описано в Библията. Нали, човека, да, след като е повярвал, след като се е отрекал от Сатана, след като приеме Исус Христос за свой Господ и Спасител, да се кръсти в името на Отца, Сина и Святия Дух. И като бъде кръстен, вече той е в семейството на Господ Исус Христос. А след това за духовно кръщение е необходимо по заслужение. И затова ние казваме, кръстен ли си? Не съм, кръсти се. Кръсти се, Бог ще те и цели, ама след това иди и се кръсти. Не оставай така, защото лукавия ще ти изисква. Ето ние четахме тук, че се връщат. Болестните духове се връщат и ние сме свидетели. 10 години. Савка Шипкова, доктор Савка Шипкова, на генерал Шипков жена му, Бог е изцелил от рак на белия дроб. След 10 години ни покани мен и сестра ми и беше направила там кекс, нещо, кафенце, да си поговориме. И днеска срещала лекари, професори от правителствената болница, те клатали глави и казвали, става ти чудеса, ти си едно чудо. Ти нямаше бел дроб. И ти си сега едно чудо. И така поговорихме си и като излезнахме на вратата пред асансьора, тя каза, впрочем аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписахме. И слизаме долу, сестра ми вика, е какво излиза сега, професорите казват, ти си едно такова чудо, а пък тя не е била болна от рак. Или едното е верно, или другото, не може двете да са верни. На другия ден ми се обажда, те имат такива домашни помощнички, казват на генералите и големците. И тя каза, брат Петре, молете се за Савка, защото рака се върна и удари черния дроб. Този път черния дроб. И аз събота дойдох тук и казвам, брати и сестри, нека да се молим за Савка Шипкова. Бог е изцели преди 10 години от рак на белия дроб. Професорите бяха казали, остават и 4-5 дни живот. А тя живя 10 години. До сега е ударил черния дроб. Сестра ми там седеше и каза, късно е, с нощи е починал. Ще излъжаме Господ ли? Какво се е случило с Савка? Демона на рака, когато тя изговаря Господ не ме е царил, се връща и я удря и я поразява. Стави, го знаете, нали? На Виктор Вирчев, как се пада? Зет. На Виктор Вирчев е зет. Болен от бюргер, че му режат краката и реве. Аз отидах в трета градска и той реве, като детета. Господи, най-ли грешният човек съм аз, че трябва да ми режат краката. Той работеше стругар в 6 септември, аз и там го познах. Стругар, че му режат краката. Молихме се, на другия ден беше операцията, че му правят някаква операция, да му сменяват някаква артерия, която е от сънна артерия, не знам това е, от сърцето през коремната област, разклонява се по двата крака и ще я извадат тая артерия и ще му сложат изкуствено. Внесени от ГДР, не ГДР, тогава ГПР. Обаче, когато идва време за операция, се оказва, че няма вече такива артерии. И ние се молим за него, направихме едно отричане, молихме се, той излезе от болницата, жени са него племенник, той играе ръченица там на сватбата, игра хоро на сватбата, жени се друг, пак играе хоро. Минават няколко години и Янко Вирчев и Стари разтварят една голема къща, разглобяват някаква стара къща на село и носят грамадни камъни. Нали, аз имам такава къща на село и такъв обор и се чуди от тия камъни как са ги слагали. Такива камъни, такива големи, как са ги дигали тия хора, как са ги сигурно с някакви специални крикове. И двамата търкалят тия големи камъни и Янко казал, Ставри, ако Господ не беше изцелил краката,
щеше ли да търкара сега тия големи камъни? И стави се изправили и казал: Янко, ти да не си извънземен, бе. Защо да съм извънземен? Откъде знае, че Господ мен ме е изцелил? Бог мен не ме е изцелил. На другия ден му се завръща болестта. Отрязаха му краката и Ставри умря. Вие разбирате ли кой е Бог? Не, той ще ви каже път за Павлина Барков. Бог е върнал смърт в живот. Игра ръченица и тя. Игра ръченица. С разсейки по всички вътре. Две години, след нейното изцеление, Пламен я чува да говори вицове против Бога. И Пламен и казва: Павлина! И аз се питам: Пламен, като те предупреди, защо не спре? Не можех. Не можех да спра. Разбирате ли какво става? Не можех. Разболя се, върна се, Бог даде, на мен ми даде едно чудесно видение. Едно видение, че тя стои, нали, се такава обвиснала от както е балкона и виси във въздух. И ние сме я спанали с пет от двамата, я държим за ръцете така от балкона и се чува глас: Павлина, да обещае, че крака и повече няма да стъпи в доктор Лонг и ще я изцеля втори път. И тя казва: обещавам. И ние я служихме и я върнахме. И отивам и казвам видението. Ами притисната съм, вика, ще обещая. И в това време влиза мъжа и казва: ето колко са, какво представляват роднините по него. Как така ще обещая? Какво ще обещая? Не може да обещава. Ами трябва да обещава, вика, че трябва да хода повече в доктор Лонг. Как така ще обещая? Там да не мога да види сестрите си там, нали? И тя тогава казва: не мога да обещая. Аз не мога да си представя, че повече да не видя моите сестри от доктор Лонг. И какво става? Викам: добре, аз си тръгвам. Но щом си тръгнах от вратата, тя почва да пищи: лошо ми е, лошо ми е. Нападна я това, върна си този демон. И какво става? Дойдоха, извикаха бърза помощ, спре, асансьорите спреха. Там е на 14 етаж ли беше живееш. Не може да я свалят. Прекачиха я през покрива в другия вход, където работи асансьора. Викам: вие разбирате ли сега, че не бе нищо да стане? Господ ми спира, тук обещай, бе, жено, обещай, за да живееш. Сестра идва и вика: трябвало да обещая нещо, ама това е края. И тя прекачиха я през покрива, закараха я в Пирогов и аз сънувам през душа сутринта в 5 часа, че говоря с нея и не знам какво, не си спомням, аз съм го записал точно разговора и точно в 5 часа Плавен ми се обади, 5 часа сутринта Павлина си е заминал. Кажи нещо. Няколко години по-късно бях в църквата на Петър Христов, да, и става на въпрос. Обвиних една жена Мария, че е магиосница. Доказателство имаше, казаха станаха хора, и беше официално изгонена. Всъщност тя се подвиждаваше в тази църква, където трябваше да напусне празния тази църква. Ти не ти знам, обаче... Ама той е знал. Аз се молих след това. Защо, Господи? Защо? И имах един сън, в който виждам Павлина, застанала в кръг и заградена с тия сестри, които, някои сестри, които няма да ги види. А вътре, в кръга, едни дяволи и удрят скъмшици. Удрят я скъмшици. И тия сестри, които, нали, тя няма да ги види повече, и не ги видя повече. И чувам, че повтарят: прибери си я, Господи! Да умре Павлина! Да умре Павлина! Е, това молитва ли е това? Е, как го разбирам? Като оная магиосница от Мирко до печката коленича, ние се молиме за некои болен, а тя: да умре този човек, да умре този човек! Като и казва: ей, магиосница! И тя извъртата и да я нема. Георги, магиосника. А Бачо Киро идваше и на Бачо Киро му викаха Георги Светеца. Георги Светеца, защото много пости човека. И аз минавам
На Калоян има една маленка църквичка такава, Свети Николай, мисля, че е Мили Христо. Минавам там по улицата, по тротуара и гледам една жена запалила, на един нож запалила една свещ надолу гори. Викам, какво прави това? Тук я да... Набедах се и слушам. И тя. Както гори тая, се топи тая свещ, така да се стопи стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп. И аз се панах за врата. Кой ще умре? И те като скочиха срещу мене 5-6 души, те цяла група. И тоя Георги Светеца, който ходеше на Бачо Киро с тех. О, и ти ли си с тази банда тук? Кой ще умре? И те почват. То, откъде се намери, разтури цялата работа. И след една седмица минавам там на халите и гледам, Георги Светеца събрал младежите от Бачо Киро. И им говори велики работи, как летела из въздуха, как го носил Святия Дух, ангелите го носили. Ма аз съм зад гърба му. И го панах така отзад за рамото и казвам, питам те в името на живия Бог, кой говори от устата ти? И той, Сатана говори. И младежите, като почна да се смеят, и той вика, не, Бог говори, не, той е Сатана, той. Викам, аз не съм Сатана. Сега ще видим какъв си. И като побегна от там, качи се на двойката, некъде живеел към Орландовци, прибира се и след няколко дни почина и си замина. Магиосници, его, хората му викат Георги Светец, защото голям светец. Сега казвам, в събота, да се молим по време на молитвата, общата му. Аз имах видение там от вратата, една картица, тука роби, надига плочките, роби и отива тука към, е тука към масата, където е Господната трапеза. Значи има тука на нашите събрания някаква картица, която роби, какво роби, тя си знае. Но ще и се чупи главата на картицата. Ще стане нещо, кажи плам. Още нещо за Павлиния, Барковска, като ви изцели Господ, тя страна на работа, всичко... Възстанови се, Бърнасев семейство, Бърнасев на работа, те бяха колеги. А тя не можеше да хапне една чайна лъжичка, сестра я гонеше, хапни нещо там, имаше кремче или какво. И каза лекарите и дават още 2-3 дни, ако издържи, защото тя беше много слаба. Тя ни вода вика... Тя беше жълта, тук бялото на очите беше жълто. Черна беше. Тя се почернела вече, тя като земята. Това пръста, така е ръката тук, два пръста с кожа. Така слаба. И се оправи. Как ще оправи се Бог и си, това беше явно. И един ден отиваме да си взимаме аванс. Да. И вървиме пеша. Минаваме там на Сточна гара и Раковска моста. Минаваме по моста, тя вика, изчакай малко колегите да минат напред. Минаха и тя, дай си ръката, пипни тука. Викам, бе, как ще пипа млада жена тука на моста, не ми вкарава. Вкара в грех. Да, хората ще погледнат, ще казват, аз нямам никакви такива намерения. Да. Не, дай, викам, ми кажи, излезло ми и вика, колкото орех. Едно образование. Да. Дърпа ми ръката, вика, няма какво да пипам. Кажи, какво си направила? Еми нищо. Къде си ходил? Еми ходи при лекара, нали, лекара, който е определен доктор Бобчев. Доктор Бобчев, да. И той ме предели. Павлина, кой ти изцели? Какво си? И той, еми вие докторе. И той ми каже, ще западна от стола. Викам, защо така му казваме? Защо ви е доктор? Мали и сестри при него и аз станам и неудобно да ви узрем. А как че ти е неудобно, бе? Господ те връща от смърт в живот. И казвам, Господ те връща от смърт в живот, тебе ти е неудобно от лекаря. Ма Пламене, моля ти си сега, помоли се за мен тук, какво ще правя? Обещавам да се помоля, ако ти обещаеш, че веднага тук отиваш и свидетел със Шамотов Бобчев. Обещавам. Помолихме се на моста, както си бехме там на моста, помолихме се. На другия ден ми върти телефона и каза, Пламене, няма го! Изчезна.
И по това разбирам, че това е демон. А тя беше после отидела доктор Бобчев. А тя отида да свидетелства на доктор Бобчев и се оказа, че майка му била майка му е вярваща. И вече ходят си навън на гости. Майка му била вярваща, молил се за него, той е като касапин. Нали? Аз докато хирург, докато не отрежа и не изхвърля, няма такива работи. Но той е видял. Той е видял вече. Той е видял. И трябва да повярва. И тя е трябва да свидетелства, тя се отдърква и се появява веднага удар от врага. Много хора не могат да си опазят и церенят. Дано да не е така и със спасението. Дано да не е. Но аз съм свидел толкова хора, които не опазиха и царени. След 5 години, след 10 години, след 15 години, отстраниха се от вярата. Не може. Бог те е върнал от смърт в живот. Върнал те от смърт в живот да стоиш при Бога. И какво иска Господ? Какво ще стане, като си в църквата, като се молиш, като се събираш вярващи, като те изпълва Святия Дух с радост и с сила и с мир? Какво търсиш? Да си поживеем. Сега да се молим и за Йонка. Йонка пак ми се обажда. Не ми се живее, ще взема да се гръмна. Викам, откъде ще вземеш пистолет и ми ще взема. Те живеят с един полицай. Ще издебна полицай, ще му взема пистолет и се гръмна. Не ми се живее. Може ли едно момиче на 25-6 години да не му се живее? Защо не му се живее? Защо не му се живее? Защото отиде... Брат Петре, моли се на Бога да отида ли на почивка на Варна или да не хода, миналата година. И аз видение беше. Както се моля, виждам, че е на брега на морето, слиза по планината и падна и се удави. Отиде на морето и дойде, е така, по-добре да умра, по-добре да умра и какво, по-добре да умреш. И аз сънувам сън. И се чуда, днеска съм сетил, какво значи сън. Наплиска на спирката, един погребален ковчег и виждам там Йонка, умряла и затрупана с букети цветя. Какви са тия букети цветя? Молитвите на църквата, молитвите на християните. Това са букети цветя, но ако тя не се събуди, ако тя не се опомни и не се покае, ще си отиде само цветя. Ние пак се молим за това. А какво да правим? Какво да правим? Самата тя трябва да поиска. Сега, защото имала там един приятел рабин и той я зарязал сега и ни се обажда и тя трябва да самоубива, защото той не я иска. Ай. Какво става? Това за християнин? А той е християнин. Послан. Той е християнин, само че е католик, ходи в католическата църква, но явно той нещо не е одобрил в нея, не я харесва. Нещо и какво да прася. Но ние ще се молиме. Моли се за мене, моля ти се и е във война с майка си. А оттам идват проблемите. Какво пише там? Словото, петта заповед. Почити баща си и майка си, не и вика майко. Роси вика. Роси. Ами кажи и майко, бе, тя ти е майка, тя те е родила, тя те е капала, тя те е кърмила. Кажи и майко, почитай, тя да не ми се бърка в живота. Тя нема ти се бърка. Разбирате ли, много хора си загубват. Видял съм пред очите си, през моя живот, колко хора беха и царени и си загубиха и царени. Защото не го оцениха. Не го оцени. Да не би Господ да ме и царил. А кой ти и цари, бе, Ставри? Кой ти и цари? Щеха да ти режат краката. И после ги отрезат. Понеже викаш да не би Господ, ето видя. Нали, доктора ли ти? И не само той. Не е само той. И виждаме тия неща, как хората лека по лека ги завладяват. Искам да ви кажа, тук идват такива хора и специално за Господната трапеза, това може би дето рови, нали, проповядват тук на наши сестри, че тая Господна трапеза, която тук се отслужва, нали, не е истинска, а тук е само символ. Не е символ, да се разберем. Защото само православната църква, тя се преосъществява в хляба в тяло Христово и в кръв Христово. А тук е било само символ. Но аз ви казвам, и в събота,
миналия месец. Е, там стоях до... Такова помазане и такава сила идваше върху мен. Брат Иван е видял, че то от тука ме залива светлина, то от тука ме залива, а аз се чувствам тая сила. И много пъти съм имал на времето, нали, когато се услужваше и в Божия църква, и на Бачо Киро, аз не знаех. Аз не знаех кога, немаше така, тогава немаше така на първо число. Аз се молеше църквата и тогава се откриваше. Аз не знаех кога е. И през нощта сънувах, че в тая църква ще има Господна трапеза. И като отивам, виждам сложена масата. Сложен на масата, покривката и Господи. И се подготвях се на предния ден и викам, ще отида там. И това е било много пъти. И това е налъжа и отвличат от тук сестрите и отиват там да постат три дена, нали, да не дадат блажно. И говорят, и има една страшна дума, казана в Библията, горко на оне, който презре Господната трапеза. Горко на това, който презре Господната трапеза. Тая трапеза не е истинска, оная там е истинска. Ама оная там е с кваса и хляб. А тая е с безкваса. И питаме там един свещеник в редута, защо вие с квасен хляб правите, ами за да не е като при евреите, вика. За да не е като при евреите. А питат равина там по телевизията. С какво хляб се отслужва паската? Само брашно и вода. Нищо друго. Ни сол, ни нищо. Само брашно и вода. Там па в една друга църква гласували да бъде квасен или без квасен. Ма как ще гласувате, бе? То е писано. Но то е писано, какво вие ще гласувате. Тога да не е партийно събрание. Писано е как да бъде. Ама то не е толкова важно. Тук Здравка има, е там една седа и казва. Брат Петър, що се занимаваш с тия древни работи? Това не е толкова важно. Как да не е важно? Ако Исус е ял квасен хляб на Пасхата, той не е еврей. Той не е юдей. А щом не е юдей, той не може да бъде месия. Той не може да бъде месия. Бех в Израел, питам ги. Може ли на Пасхата да ядете квасен хляб? Какво говориш, ще те убият с камен? Тук, вика, имаше един, продаваше квасен хляб и му запалиха, вика, хлебарницата. Какво говориш? Не може да се яде квасен хляб. Маса църкви си карат така, взиме хлеба от това, от месарницата. Не, че казвам, че този хляб не може да бъде осветен. Като се помоля, той ще освети. Ама трябва да се прави както си е. Както трябва да бъде. Добре, мина 8 часа, кажи брат. Аз искам да дължа един мой съсед, да се молим за него. Той много тежко страда при катастрофа, при може би 2 години. Пътува в колата, обръща се колата и всичките 4 или 5 човека, само той си чупи врата и цял се обездвижва. Той е парализиран. Парализира се, да. Правя някаква операция, сега само ръката си мръда и се достигна тук една тълчица да мога да пуши. И миналата седмица ходих на гости от тях и почнах да подготвам лекар по лекар за Господ. Какво що, но не го питах точно дали вярва. И утре съм решил да... Попитайте го. Как се казва той? Атанас. Атанас. Само първото име. Ще се молим за Атанас, но го питайте дали вярва. Дали вярва и... Дали вярва, Господ върши ще до сега. Ще се помолим за майка. И искам да се откажа от сега. Добре, аз ще опитам дали вярва Господ. Дали... Дали е кръстен, също е важно. Миналия път призна, че е правилно грешки. Опита се, намери посоката, съгласи се, че има много проблеми. Е, там, брат, ще даде едно книжле. Те ми дава повече. Те са ти дали. За него? Аз му занесли мирния проблем. Добре. Добре, се молим за Атанас и за твой Атанас, за твоя Димитър, за твоя дом. За твоя дом, за твоя дом. За Божия милост, родителство и спасение. За милост и спасение. За дома на сестра Мария и брат Иван. Ами вижте сега, действайте.
да ни помага да очистиме домовете си и да се осветим, защото идват шамари. Ще дойдат шамари, както тя на сестра ми. Аз се препира с мене и брат Христо имаше видение и друго учение. Кво друго учение? Нема друго учение. Обаче стои пред телевизора и гледа тия професори, които говорят за извънземни. А викам, това е друго учение, бе, нема извънземни. Ма не, аз не им вервам. Ама аз знам, че не им вервам, а това се напълва къщата ти с тия лъжи. Като слушате за извънземни. И един ден и аз отворил съм телевизора и гледам там, някакви професори се събрали, това е било друго предаване, и го питат там, нали, той бил от БАН, човек е от БАН, професор, нали, какво ще каже за наводнение. И както си говореше там, изведнъж една чаша на вратата на това пригала, тая служи, едно махало, едни багети, и аз ги гледам и чака да видя пътя от любопитство. И тя пана това махалото и то, айде, почана да се движи. Отидах и го изгасих. Господи, това ли ще влезе тук в моя дом? Домовете ми трябва да бъдат святи. Такива буклуци ли ще влезат в къщите на християни? Гаси го, това не го гледа. И сега стъклото ударило сестра ми, чупил се е прозореца от гърмата това и е срезал кръка. Порезали е кръка. А тука намали идването от време на време. Идва вече, а ги слуша тия там, извън земя. Запомнете го това. От Господа съм го приел преди 40 години. Последната лъжа на дявола е, че човек е дошъл от друга планета и че е извън земя. Това е лъжа. Има ангели, има демони, има бесове, няма извън земни. Запомнете го, има бесове. Извънземен беше Кики, това дето тропаше. Помните ли? Да. Даниела от Пловдив се обажда по радиото. Е, журналисти, идвахте, водихте насам натам, а сега детето ми като е болно, не може по цели нощи да спи, кажете какво да правя. Обажда се някакъв доктор, професор. Не се притеснявай, госпожа, Кики е един добър домашен дух. Сменете къщата и той ще се махне и ще остане в тази къща. Вика, къде сменявахме къща? Ходихме в други градове, ходихме и в Америка и той ходи по нея. Добър ли е Кики? Домашен дух. Добър дявол нема. Това е. Момичето да чуе майката и да дойде тук да се молим за Даниела, но тя трябва да се откаже от него. Да каже, не искам да се разправя с Кики. Кики, Мики, Роки, не знам какви други имена такива, се представят за извънземни. И народа, българския народ търчи да слуша и да се осквернява. Пламеникът. Много пъти те слушам, обаче много трудно ми увира главата, може би и на другите. Сега, като казали, си спомням, че като бях ученик и намерих там един портрет и го нарисувах на Ленин. И понеже стана сполучливо, съм си го запазил някъде, трябва да поверя. И понеже стана сполучливо, викам, аз много хубаво направих, и някъде ми ще трябва да го видя да ми схвърля. Бог да ми проси. Ама като казали ни, тогава ми просветля. Еми ето, пазиш го там. За кого пазиш, защото си голем художник, нали? Да покажеш колко... Фантастика гледа много. Фантастични филми. Ама фантастичните си измислици, бе, Пламене. Измислици, бе, какво ще гледате фантастични? Кажи се. Аз мога да се помоля за мен, защото ние сме си губи часове, се разсмехме на плащ и не помня кога е дошла. По-силно говори, че не чувам аз много. Бяхме на плащ с разсмехме, но ми си губи часове, не помня кога е дошла. Тя е дошла след мен и после сме се тръгнали, не помня, че съм била в басейна. Много че по-бил. Губих ми се часове. Мисли, че е за това. Не помня. Не помня, че съм била, нали, в басейна. Кога е шла Роси? Къде е била? В кома ли? Не. Просто не помня. Губят се часове. Губят ти се часове и не знаеш къде. Паметта, паметта. А? Паметта. Паметта. Аз реко така да не е. Да, говорим с здрава
казваме. Тя ни помни, ви кога сме... Че сме молили, те си да говорим с нея, че сме се молили там, нали, че се молим за нея, какъв е нещо. Но всичко това е забравило. Забравя. Аз не помня, да, няма това. И ме пита. Ами има и такова нещо. А лукавия изтрива от памета. Его нашия брат Цецо, те го познават. Ние с Цецо ходихме при една сестра, която беше напълно парализирана в резултат на инсулт. Не можеше и да говори, ни ръка, ни крак не можеше да мърдне в Орландовци. Беше там. И какво може такъв човек? Нито може да говорим, нито може да се разбереме, нали, нищо не чувам. Тя чува, обаче не може да говори, а ние мислиме, че тя и не чува. И да се молим, молихме се. И сутринта тя се събужда, ръката й се движи, крака й се движи, извика, Господи, извика, а, говоря. И тръгва през градинката там, в Орландовци. И първият човек, който среща, е медицинската сестра, която е била при нея, един месец е била в Пирогов. И я вика по име, сестро еди коя си, и тя като я вижда и вика, о, ти жива ли си? Вика, жива съм, не бой се, жива съм. И свидетелства е тази жена, и като се разболя брат Цецо, аз го питам, помниш ли сестра Кети от Орландовци, където беше парализирана? И ние ходихме и се моли Бог и цари. Не помня. Не помна. Абе, помниш ли сестра Минка? Ходихме там на пазара. Тя пък не спеше, 14 години не е спал. Не помна. Има един момент, когато дявола идва и ни изтрива тия спомен. И затова има една песен. Припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Какво става с памета на тия хора? Помниш ли? Помни. А Господ му каза на него и да е сестра Кина, не знам вие дали я помня. Кина. Тя имаше такава дарба на тълкуване и каза, вие двамата, ако не се оплашите от комунистите, до дълбока старост ще бъдете свежи и силни, но ако се оплашите, ще умрете. Това беше отговор. Т.е. дойдоха там на Първа евангелска, няколко джипки с цивилни и такива униформени полицаи, не може да се мъчи. Чакайте бе, как да не може да не правим престъпление? Какво правим? Молим се за болни. Какво правим? Той се оплаши, жена му, т.е. сестра му. Работеше в държавна сигурност, ни го подплашила го е. Оплаши се и почна е така, не помни, не помни, не помни. Да не си се оплашила, да не си сестро си се отрекла от Христос. Да нема случай да си казала, да си се засрамила от Исус Христос. Няма. Ще се молим и Господ да ти върне паметта. Как се казваш? Маргарита. Маргарита. Добре, за Маргарита да се молим и всички, Бог да й върне паметта. Господ да я защити и да я запази. Друг има ли да се изправи? За семейството на брат Пламен. За всички християнски семейства. И за тия природни бедствия. Да, за тия природни бедствия Господ да открие. Виновни сме, виновни сме. Господи, слава да бъде името Ти. Ето с тия бедствия Ти ни предупреждаваш бащински. Опомнете се, смирете се, покорете се пред Бога, молете се, викайте за себе си, за домовете си и за роднините си. Господи, Сине Давидов, смили се над България. Много са греховете ни. Много са греховете ни, Господи, но Ти си умрял за всички грешници и за всички грехове и Твоята жертва е все достатъчна. Твоята кръв е достатъчна за греховете на целия свят. Ние Те молим сега за всеки един от нас, каквото Ти съгрешихме с думи, с мисли, с поведение, с дела, покрий всичко с Твоята кръв. Молим Те за наследствената обремененост. Молим Те за греховете на нашите деди, прадеди. Господи, ако има върху нас проклети,
Ако има кръвнина, покрий всичко с твоята кръв и освободи ни от всяко проклятие. Господи, помилвай ни и защити ни. Моля те да откриеш коя е тая картица, която рови тук в църквата. Господи, моля те да я откриеш, която се опитва да разрови някои неща, да я разкриеш или пак да я изметеш от тук. Молим те да опазиш мира и спокойствието в тая църква. Твоя мир да царува. Пази и сестра Ваня, и децата, и дома, и от магьосници, от гадатели, от врачки, и ето там намерили са някакви намазани някакви неща. Това, което са мазали, всичко да бъде сринато и разрушено и унищожено. Клетвите им да бъдат съсипани. Направи нищожни магиите. Господи, помилвай ни, молим те за всеки дом на християните в България. Молим те за сестра Маргарита, възстанови паметта й. Господи, моля те, дай силна памет. Сине Давидо, възстанови паметта й. Укрепи здравето и силите. Господи, цари я и помилвай я. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Молим те за този човек, Атанас, ние не го знаем, катастрофирал е. Покажи милост към него, Господи. Привлечи го към себе си, спаси него и дома му. Молим те за сестра Гинка и за нейния Атанас. Развържи го от алкохола, освободи го и помилвай го. Милост за Димитър, Господи, помилвай го, спаси го и цари го. Молим те и за другия Димитър, помилвай го, Господи, съвършено и царене освобождение, спасение и покаяние. Господи, помилвай и моята сестра и опази я, да не се отклонява по тия телевизии, там по тия лъжи и глупости на разни професори, които отклоняват християните от пътя на истината и ги бутат в глухи линии. Помилвай, Господи, всички други наши сестри и братя, които се отклоняват. Благодарим и ти за това, което откриваш и за Пламен, да изхвърли портрета на Ленин. Знаем, че в Съветския съюз са били избити 60 милиона по свидетелство на генерал Лебед по време на революцията, контрареволюцията и наречената така борба с бандитизма. А какви са били тия бандити, които те са избивали, ние не знаем. Но е пролята много кръв в Русия и затова сега те молиме. Подари спасително покаяние на Русия. Подари спасително покаяние на руския народ, Господи, за да не дойде Божия гняв върху този народ. Молиме те, спаси Русия, спаси Украина. Разуми ги да не се избиват едни други там, Господи, за територия, за земя. Господна е земята и всичко, което е изпълва. Земята не е нито руска, нито украинска. Тя е Господна. Вразуми ги ти, управници. Господи, вразуми ги да живеят като братя и да не се трепат и да не се избиват. Също те молим и за Израел. Отново се надигат. Пленили са три момчета, израелчета. Господи, ние те молиме да бъдат възстановени, върнати и спасени и да не загиват нито палестинци, нито израелци. Господи, смили се за нашите братя в Сирия, смили се за нашите братя в Египет, в Нигерия. Защити ги, Господи! Разруши плановете на антихристите, разруши делата им, плановете им и опази църквата си в тия страни, където християните са. Преследват като в Северна Корея, в Индия, в Индонезия. Пази нашите брати и сестри. Господи, слава Тебе! Молиме Те, опази България от природни бедствия, от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Опази страната ни и молиме Те, и ако има такива бедствия, молиме Те да няма никакви жертви. Може да има материални загуби, но да няма жертви, Господи. Слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те за домовете ни, молиме Те, Господи, за семействата на християните. Опази семействата, опази домовете.
Молиме Ти за роднините ни, привлечи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Моля Те, Господи, за моята братовчетка Лида, дай съвършено изцеление, за дъщеря и Нина, съвършено здраве и изцеление. Молиме Те за Ина, освободи от тая алергия, от това дяволна алергия. Може би и при Нина е същия дявол на алергия. Сега чуваме за някаква слънчева алергия, която измъчва хората. Това са паднали ангели, които се маскират за разни алергии. Ние Те молиме, опази Твоите деца, опази Твоя народ, опази ги от тия бедствия. Сине Давидов, опази имота ни и живота ни, опази домовете ни от пладнешки краци, разбойници и грабители. Господи, докарай грабителите до покаяние. Сине Давидов, смили се за всеки един от нас. Помилвай ни, ръководи ни и пази ни. Душе святи, бъди с нас, с домовете ни, с роднините ни. Господи, благослови ни. Помилвай ни, Боже, слава да бъде името Ти. Поклон на святото Ти име, свято Тройце. Ето Ти, Исусе, научи учениците да се молят с молитвата Отче наш и ние искаме сега да се помолиме с тази молитва, като казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеци, заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво видение, може да седнете. Има две видения. Едното за Маргарита. Значи разтягате една сгъваема стълба и едни мъже се качват по нея. Така отстрани се вижда склони, ама не знам дали е дърво. Имаме стълбата е за към небето. Да вървиш към Господа. А тия мъже може са някои ангели или свети.
И когато се молиш с отче наш, един свещеник с черно расо, черна килимяхка и голям златен кръст. Брат Петре, заморехме и тук от една песен ми се казаха тези думи. Няма открито, няма закрито пред Духа Святи Откровителя. Няма. Няма открито, няма закрито. Няма закрито. Ако позволиш да я пусна тук и я почетете, защото е много съдържателно. Ако не знаеш. Ние вие няма да имаме нищо, пригласим. И да изпеем, няма покрито, няма закрито. Няма покрито, няма закрито, пред Духа Святи Откровителя, пред Него заряди помисли тайни и всички да решения. Той грека силно увлечен, нека се моли, да се измоли. И сам Исуса да му изяви, че е помилва и е избавен. А който носи името свято, да не покури, да не съблазни. Дявола на греха свято носете, да не я никак осмирнявате, че горещата святи небеса няма компромис, нито път милост. Сега е време, никой да не треме, милост просете и се справете. Ту е заръка и е поръка, доброст добрени, те мои чада. Милост добрява, милост велика, слушайте, мили, спаса велика. Бързайте се,